Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Заместник-председателят на Народното събрание и член на ръководството на Атака Явор Нотев проведе среща с посланника на Китайската народна република в България, негово превъзходителство Дун Сяо Цзюн. Мероприятието се проведе в зала Изток на парламента. Посланника на Република Китай беше в българския парламент по моя покана във връзка с вече проведени разговори по инициатива на областния управител на София област, господин Илиан Тодоров, която включва установяване на работещи истински пълнокръвни контакти с стопански дейци, бизнесмени от Китай, а също така и с политически ръководители в китайски провинции. Като соча китайски провинции, и това означава населени места с население от порядъка на 5 до 7, 10 милиона жители и бюджети на стопанските субекти, които ръководят нашите събеседници, които се равняват на бюджетите на някои европейски страни. Тоест мащабите са категорично огромни, заслужаващи отговорност и доверие. В днешния ден успяхме да осъществим тази среща в името на уточняване на отношения, които би трябвало да доведат до едни реални стопански резултати. Много отдавна от Китай говорят за възможностите, които дават икономическите връзки и контакти между европейските страни и Китайската народна република. Инициативата се нарича Един пояс, един път. Визира историческите традиционни отношения между европейската цивилизация и източните страни. Явор Нотев призна и голямата роля на националист номер 1 и лидер на Атака Волен Сидеров за все по-добрите международни отношения между България и Китай. Ще отбележа и многобройни наистина изявления на лидера на партия Атака господин Сидеров, който говори за икономическите възможности, съдържащи се в връзките и контактите с страните от изток. Не само с поглед на Запад, да се опитваме да осъществяваме бизнес проекти, в които поначало е отредена ролята ни на пазар и донор на работна сила. Поначало сме в едни тесни рамки на темпове и проценти, в които трябва да се вмести нашето развитие и то, ако сме добре, с добро поведение и послушни, т.е. да не засягаме интересите на конкурентни на нашата страна, други страни или пък други икономики. В тази ситуация намираме шанса на България да се отворят отношенията ни с Китай, защото да посочим днес китайска делегация в състава на която влизат крупни бизнесмени е на отговорно официално посещение в страната. Тази делегация е приета и от президента на републиката, господин Радев, който изключително умело застава на тази неразработена територия, макар и посочвана, както вече казах, многократно от лидера на партия Атака, но наистина буксуваща на място и забавена в времето. Неоправдано и неумело и в ущърп на нашата икономика забавена тема. Възстановена е продажбата на месечни електронни винетки за пътни превозни средства с обща технически допустима максимална маса над 3,5 тона. Услугата е достъпна в познатите канали за покупка на електронни винетки. Продажбата на месечни винетки за тежкотоварни автомобили беше прекъсната на 17 юли 2019 година, съгласно разпоредбите на действащия към момента закон за пътищата. В брой 60 на Държавен вестник от 30 юли 2019 година бяха обнародвани и влизат в сила промените в закона за пътища, с които търговската експлоатация на системата за електронно събиране на пътни такси на база изминалото разстояние тол се отлага за не по-късно от 1 март 2020 година и съответно се възстановяват месечните винетки за товарните превозни средства. До въвеждането на тол системата тежкотоварните автомобили ще ползват републиканската пътна мрежа с заплащане на винетка месечна, седмична или дневна.
Началникът на клиниката по гръдна хирургия в специализираната болница по онкология в София професор Иван Гаврилов подари 3-дневна екскурзия до Румъния на 25 деца от Чипровци. Учениците от училище Петър Парчевич, единственото в Балканската община, ще разгледат столицата на северната ни съседка, но преди това ще обходят и историческите и културни забележителности на Русе. Професор Гаврилов, който е родом от село Горна Ковачица, община Чипровци, е сред най-именитите онколози у нас. Той от години е известен като голям родолюбец и дарител. Със собствени средства големият медик подпомага строителството и ремонтите на храмове, училища и културни институции, поддръжката на войнишки исторически паметници и български светини. С негови дарения са учредени ученически стипендии, които хирургът нарича на името на дали живота си за България герои. Заради многото спасени човешки животи и дарителските му акции, мнозина наричат медика доброволец бяла престилка. Правителството на Румъния планира да върне народните магазини от социализма. Три десетилетия след падането на търговския монопол по време на комунизма, правителството обмисля да открие държавна верига за продажба на дребно, наречена Съюзът. Сега, три десетилетия след изчезването на държавния монопол над продажбите на дребно, правителството на Румъния се опитва да възроди идеята. Румънските народни магазини ще работят с малките фермери в Румъния, които са като цяло над 2 милиона души в съседната на България държава. Компанията вече започна да кани по-малките фермери да продават зеленчуците и плодовете си в магазините, създадени от правителството. Най-малко 60 магазина ще продават стоки на производителите. Идеята за държавна верига от магазини беше обявена от бившият лидер на Социал-демократическата партия на Румъния, Ливио Драгня. Той е осъден на 3 години и половина затвор за злоупотреба с власт, докато водеше кампания срещу мултинационалните компании, които контролират по-голямата част от пазара в Румъния. Драгня обвини чуждите компании и Европейския съюз в отравяне на румънците с ниско качество на вносни храни. В Русия започна серийно производство на изтребител Су-57, съобщават тази РИА новости. Вицепремиерът Юрий Борисов заяви, че компания Сухой е започнала да изпълнява договор за доставка на изтребители пето поколение Су-57 за въздушно-космическите сили на Русия. Държавният контракт за доставка на 76 изтребителя е подписан на форума Армия 2019, проведен през изминалият месец. Компанията Сухой пристъпи към изпълнение на договорените задължения, обяви Борисов. Първите изтребители ще бъдат доставени на въздушно-космическите сили на Русия до края на 2019 година. Новият изтребител може да бъде адаптиран и за базиране на самолетоносач. В бъдеще Су-57 може да бъде подобрен до поколение 5++. Министерството на отбраната на Русия подчертава, че средствата за нанасяне на поражение на изтребителя ще превъзхождат чуждестранните аналози. Самолетът е изпитан при бойни условия в Сирия. Група от около 30-40 мигранти е вилнява в басейн в Дюселдорф. На кадри, разпространени в социалните мрежи, се вижда как качили се на кула за скокове десетки мъже от северноафрикански произход, избутват други хора и отправят обидни реплики към присъстващите. Кметът на западния град Томас Гайзел е заявил, че хулиганите са установени и задържани от полицията. Срещу тях са заведени дела. След краят на съдебните процедури тези хора може да бъдат изгонени от нашата страна, е посочил още той. Инцидентът стана повод властите да затегнат достъпа до басейните в Дюселдорф. Припомняме, че това не е първият случай. Още през 2015 и 2016 година в част от общинските басейни в Германия достъпът на мигранти бе забранен. Тогава мярката се въведе, след като бяха подадени редица оплаквания за сексуален тормоз. Външната политика на Иран е да се противопостави на хегемонията на Съединените щати и да защити мултилитерализма, обяви иранският вицепрезидент Ешак Джахангири, цитиран от Reuters. Той подчерта, че постепенното прекратяване на ангажиментите към ядреното споразумение от страна на Иран може да бъде преустановено, ако другите страни спазват договореностите. Външната политика на Ислямска република Иран е да защитава мултилатерализма и да се противопоставя на американската хегемония, отбелязва вицепрезидентът. Междувременно стана ясно, че Великобритания отхвърли идеята за размяна на задържаните танкери. Няма танто за танто. Това обяви външният министър на Великобритания Доминик Раа пред радио BBC. Това не е някаква разменна търговия.
Тук става въпрос за международното право и правилата в международната правна система, които ние спазваме и ще продължим да го правим, поясни той. На 19 юли революционната гвардия пое контрол над петролен танкер под британски флаг. Според иранските власти, корабът е нарушил морското право. Върховният лидер на Иран, Аятолах Али Хаменей, обяви по-рано, че страната му ще отмъсти за задържането на иранският супертанкер в Гибралтар, който беше натоварен с 2,1 милиона барела лек суров петрол за Сирия. Корабът беше задържан с помощта на британски морски пехотинци по-рано този месец край бреговете на Гибралтар. За съжаление, с тревога може да отбележим, че военно-политическата обстановка продължава да се осложнява в цял свят поради империалистичните интереси на Съединените американски щати и Великобритания. Това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета. От мен и целият екип, спокойна вечер!